Момичета, момичета, аз съм така към камерата малко. А, така. Това направим ли като снимим? Усмивка! Усмивки, да. Ако ще и да са кара, звърниш аз за пара, бата не отговаря. Височество, принц Папа Жан. Уважаеми дами и господа министри, народни представители, протестиращи, дами и господа, скъпи приятели, добре дошли на откриване на Синьо лято 2013 година.
Отново сме тук, благодарение на лихвите, които изкарваме покрай Стефчо в Коста Рика, така че купонът тече. Искам да ви приветствам, добре дошли, да ви кажа, че този път ще бъдем шоуто, както винаги, по-различно. Една невероятна изложба, един уникален талант, световно известен е сред нас. Спектакъла Аз, кръстът и дяволът, мисля, че ще бъде събитието на годината. И така, още веднъж добре дошли в Чезарино, на здраве на всички. И искам да кажа, че тези прекрасни момичета всъщност идват директно от гората на самодивите. И върху техните самодивски одежди всеки един от вас ще може да напише своето голямо позитивно послание, което ще полети заедно с картината на хилядолетието и с книгата на любовта в космоса. Така че съсредоточете се, вдъхновете се, отпийте напитка и заповядайте да пишете своите послания. Добре дошли и на здраве още веднъж! Най-великата творба на човечеството с вашата слуз, с кръвта на Христос. Най-красивото, най-неповторимо изкуство, най-гениалната творба, космическа, богоподобна, изразна, величествена, вечна. И да, о, мои ученици, бъдете мъдри, учите се, учите урока, който ви преподавам. Урока на мъдростта. Най-закованото, най-истинското, което изразявам. Като влиза ли в къдра? Важайте се, защо не работиш. Виж този цвят. Това съвършенство. Тази хармония. Това е четката на познанието. Учети се, съвършенни мои, безумни мои, откровени. Ела ми ниската сена. Ела, папа. Не види какво любите. Fight!
Sieben Narren, 1, 2, Polizei, 3, 4.
дадат? Дадат ли я по телевизията? Дадаха я разно. Що ще ме дадат по телевизията? Аз съм се скрила в горичките. Прикистината. Майте на воля тук. Картини на маестрото, скандалният Иво Крамански. Да, това е картината, която всички, за която всички са чували, някои от вас виждали, изтривана, мразена, отричана, но съществуваща все още. Маестро!
уважаеми гости и скъпи приятели. Дойде момента да обявим начало на спектакълът, за който ви поканихме. Мистичната импресия, аз, кръстът и дяволът. С специалното участие на светлият маг на България, академик професор принц Папа Жан. Това е световна сензация. Вие ще присъствате на световна сензация. И това е абсолютно сериозно. На 23 юни тази година, точно на 50-ница, световно известният художник и писател, академик професор принц Папа Жан, главен светъл маг на България, след дълги търсения по манастири и най-вече с медитация, откри главата на дявола в България, край град Банки, защо ли? До манастир, разбира се, в Черна дупка. От 19 години Папа Жан е последите, но все неуспешно и неуспешно, неуспешно. А пророчеството е за 2013. След консултации, включително и с пророчеството Ванга и след собствени прозрения, се изпълни пророчеството. Амбицията на Гьоте, Хитлер, Сталин и Материус Розенкройцер е вече артефакт, който вие за пръв път ще видите публично тази вечер тук, в Чезарино. Принц Папа Джан, не Джан, а Жан, получи цялата сила и могъщество на Вселената и безкрайната отговорност пред света и пред всички нас. Вече се предлагат милиони за находката, но маестрото би е заменил само за външния дълг на България, за да може страната ни отново да си върне силата и мощта на народа. За първи път в света, днес в град Варна, тук в Чезарино, започват култови 13 мистериозни изгарания на главата на дявола с изгаряне на ритуални картини на маестрото. Изгарянето започва днес, на 6 юли 2013 година. Забележете, 6 и 7, 13 и пак 13. Въобще това в сатанинско число днеска ще присъства, но ще бъде победено, обещавам ви. И ще продължат до 13 декември 2013, като те ще се осъществят в различни точки на света. Предсказанията на пророчеството Ванга и на Папа Жан, които бяха изречени преди много години, преди 19 години, великото чудо се сбъдна и вие ще бъдете свидетели на това чудо днес. На присъстващите с изгаряние, с наранявания, с по-слаби нерви хора и с здравословни проблеми, се препоръчва да вземат предварително успокоителни. Но така или иначе принц Папа Жан е направил специална енергетична защита, за да може всички от вас да се чувстват спокойни и щастливи. С първото ритуално изгаряне на 6 юли тази година, тук в Чезарино, се слага великото начало и започва нова епоха в развитието на човечеството, която ще донесе на всички хора по света позитивна енергия, вдъхновение и божествена сила, които с добронамереност и с любов ще бъде сразена окончателно мощта на злото и идваща от тъмните дебри на лукавия. Тази нова епоха ще ознаменува победата на доброто над злото, на възвишената любов. Като символ на тази победа и като израз на обединението на човечеството, вече се работи със силата на мисълта, чрез гениалната творба на маестрото, картината на хилядолетието, която ще бъде подписана от хиляди, от милиони хора по света, с положителни послания, които ще полетят в космическата изложба, заедно с магията, запечатана в книгата на любовта и заедно с посланията, които днес ви написахте върху самодийските роби. И така, предстоят 13 нощи, в които греховно влюбените ще обиколят всички кръгове на ада и ще достигнат до Абсолюта, където трагедията е рай, а адът е скучното топло пред горещото ложе на любовта. Папа Жан, скандалният, мистериозният, отричаният, скандализиращия с три точки червени, както каза диджея, днес пред вас, за пръв път публично, с главата на дявола, ще направи своята преоценка, ще направи своето духовно прераждане и с този ритуал ще настъпи най-после победата на доброто, защото в неговата душа се крие, както във всеки един от нас, и добро и зло. Но днес като окончателно ще скъса с злото. И така, вие присъствате на уникалното чудо, на тази уникална находка, този истински артефакт. Тук няма измама, дами и господа. Това е истински артефакт, може всеки от вас да го пипне. Тепърво предстоят изследвания. Те първа ДНК анализ ще покаже какво точно е това. Но аз съм убеден, това е главата на дявола. И така,
Принце, княже, готов ли си? Готов ли си? Готов ли си? Готов съм. Готов съм. Готов съм. Готов съм. Готов съм. Отказваш ли се от лукавия, който беше вселен в тебе? И благодаря, който беше тази лудост, всички тези извращения? Отказваш ли се? Готов ли се да се откажеш от лукавия? Отказвам се! Готов ли се да се откажеш от лукавия? Отказвам се! Готов ли се да се откажеш от лукавия? Отказвам се! Отказва ли се от лукавия? Отказвам се! Отказва ли се от лукавия? Отказвам се! Отказва ли се от лукавия? Отказвам се! Добре, нека тържествува доброто, нека тържествува любовта! Спасение и во всем благое поспешение подашь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу и сохрани.
господа, започваме нова ера, нова епоха. Човешкото развитие. Посветих една книга на любовта, която в момента се подготвя за Нобелова награда. Ще рецитирам част от нея пред вас. Ти гола си и гола ли ще дойдеш? Ела, на твоята лява гръд на китина с роза кръв алена тече. Капка пудер, капка кръв алена тече от лявата ти гръд на китина с роза. Асус и сок жадно пи в лявата ти грик и устни твои. Дишам твоя дъх, от моята кръв ти давам. И не веднъж съм пил от твоето голо тяло плът. Обичам те, като мечтата я съзерцавам. Ти в мен и аз в те вървим световен път. Изпитах сладости, не чувани за другите. Опих най-милия ти блян. Ей ми, вдирайте на твоите скъпи тайни. Ти пак чужда си за мен. Ни чужди сме, макар че всичко ни сближава. На слаба искреност разгорени деца. Кой знае, що си крие в нашите сърца? Кой знае незнайното, което в нас остава? Обичам ви, приятели!
can't stop. I move town in the house, we can't stop. We can't stop. We can't stop. We can't stop. Don't stop. Don't stop. Има българската.